крайна сметка, живота на всеки светец е една голяма тайна за нас. Както апостол добре казва, че духовно изследва всичко, а него пък никой не изследва. И това още повече личи в житието на св. Димитрий Басарковски, за когато знаем хем много. И най-важното това, че е благоводил на Бога, че той е живял свят живот, заради което Бог му е дал дразновение да извършва велики чудеса, едновременно с това твърде малко подробности. Но даже и да знаехме много подробности, все пак любовта между човека и Бога е нещо скрито за профанния поглед, за светския поглед. То остава там в тайната на интимността между човека и Бога. И от тези древни щрихи на общуването на възлюбената душа с възлюблия Господ, до нас е достигнало само това, което се прочете тук, че веднъж като настъпил св. Димитрий едно птиче гнездо с малки птиченца, 3 години не обувал крака си нито зима, нито лете. Ходил бос с него. Що го направи? Ето, ако можем да надзърнем в тайната, в тайното общуване между тези, които толкова много се обичат, невестата на Господа и небесния жених. Защо го е направил? Помислете си, ако човек дойде на изповед и каже: настъпих птиченца. Нали настъпих гнездо? Вярно, това е проблем, може да се окаже проблем, ако разбере някоя еко-организация, зелените, някакви могат да ги малтретират. Но нравствен проблем ли е това? Чак пък такъв. В крайна сметка децата си играят с прашки, убиват птиченца. И никой не си е завързвал пръстите или нещо там да седи, да не ги употребява 3 години. И изобщо колко по-лоши неща правим от това. Защо човек прави това нещо? Познавам един към хора, които биха му казали: слушай, Бог е благ. Не е ли вярно? Благ ли е Бог? Благ е. Слушай, той няма за греха ти отговор, който ти могъл да принесеш на Господа и той да е достатъчен. Нали, достатъчна е кръвта на неговия гнец, на Христос. Човек се оправдава не поради нещо свое, което може да е на Бога, а поради Господа. Защо тогава трябва да го прави? Не е ли верно? Верно е? Ще се изповядаш и толкова. От друга страна пък ето сега тук през седмицата чето, че то изповедта е за католическа работа. Ние сме православни, не се изповядваме. Нали? Това е вярно ли? Не. Не е вярно, ама го казват умни хора. Не такива като медите. Доценти, доктори, такива. Не може да му се каже на св. Димитрий: слушай, ти си настъпил птиченцата, обаче радвай се, защото трябва да се радваш. Как няма да се радваш? Лудница, що го е направил? Свети Серафим Саровски, помните ли? Всеки обича Свети Серафим Саровски, освен ако не е нещо политически болен на тема Русия. Защото болестите засягат и отношението към светите. Какво да направя? Свети Серафим Саровски заради един помисъл само заради един помисъл, че е достоен за власт. И то не е някаква власт да стане министър-председател, защото сега тук се сещам поне за точно на днешния ден, поне за 30 човека, които се считат за достойни за тази власт. За някаква манастирска си власт. 1000 години, не, но 1000 дни и 1000 нощи се молим на един камък. Казва: Господи Исус Христе, помилвай ме грешно, представя Богът, спаси ме. Що го е направил? Не е ли бил достоен? Даже да не е бил достоен. Пък се изповядаш. Пък аз съм чул някой казват: на изповед помисли не изповядвам. Нещо ако друго имаш да кажеш, кажи. Помислите. Чели сте житието на свети мъченик Варва. Той бил разбойник, като благоразумния разбойник. Не по-малко благоразумен от него. Когато се разкара,
Казал, аз не съм човек, аз съм звяр. И е правилно да живее като звяр. И живял като животно през целия си живот. Останал. Ходил на 4 крака и ял трева. И накрая някакви ловци го убили, смъртно го ранили. И като видяли, че е човек, се ужасили. А пък той им казал, че не бива да съжаляват за това, което е станало, защото той е получил това, което е трябвало да получи, защото който множва, да отноши победа. Защо е трябвало да живее човек като животно? Не е ли може да каже, ето ти беше до животно до вчера, а днес вече ето идва на литургия, причестява и се изповядва се. Христос така не вечеря да си заповяда. Вместо да той отишъл да живее като скот, повече от скот, като звяр, като диво животно. Защо са правили това? Това е голям въпрос за нас, които се оправдаваме за всичко. Всичко ни е нищо. Нали? Всичко ни е, ще мине. Нали? Малко нещо човек. Отец Паисий Светогорец много хубаво забелязва. Понеже светеца вижда детайлите, в детайлите вижда големите явления. Казва, дете, казва, фане щупи чаша в къщи и се смее. И казва, той проблема не е в това, че се смее детето. Не е проблема в това, че е щупил чашата. Чаши много. Детето не трябва да се превързва към вещи. Но заедно с това казва, не може да се смее, защото е направил нещо лошо и трябва да съжалява, не да се смее. Ние викаме смей се, детенце. Както викаме смей се, детенце, така и ние се смеем, когато направим някоя глупост. Да, радваме се, защото християнството е радост. Това е голям въпрос. Защо светиите са плакали, а ние тук така не можем големи трагедии да се преживеем? Отговора поради малкото любов. Поради това, че християнството не е хахо-хихи. Че то не е да се съберат хората на една трапеза, да удрят чашите, да се радват. Не служи потира за наздравици. Защото онзи, който обича, преживява най-малките разпуквания на любовта като огромни трагедии, понеже това е най-важното нещо в живота му. Никой не е карал светиите да правят това нещо. Те го правят поради голямата си любов към Господа. И затова са получили такава голяма благодат да вършат чудеса, понеже те са станали близки на Бога. Понеже в любовта им е имал целомъдрен срам. И срамът те кара да направиш това. Срамът, че си по някакъв начин си осквернил, че си разрушил, че си убил там Божието творение, е достатъчен мотив за това да се самонакажеш. Нали? Защо свети Ефрем е плачел? Защо свети Йоан Рилски е плачел? Защо всички свети всъщност така са плачели? Защо му е трябва на свети Нестор да отида да убие Илии? Не е ли трябва да отиде и да му каже, че християнството е радост, да дойде да се радва с нас? Не е ли било хубаво да му каже, Илии, теб Христос те обича, какво ти става, Не му казва така. Както правим ние, защото и в нашата проповед, в нашата изповед и в нашето отношение към Бога има една болест, която превръща всичко, което правим в негодно. То е безсрамието. Ние сме безсрамни пред Бога, пред Неговата жертва, пред Неговия кръст, пред Неговата кръв. Всичко това искаме просто да бъде оправдание за нашата инертност, за нашата неспособност да обичаме, за нашата неспособност да се жертваме, да отдаваме себе си, да се оттегляме понякога, за да може на това място, от което сме се оттегляли, да присъства Христос, да присъства ближния ни. Без съмнение, когато говорим за радостта в Господа, без съмнение светите казват, че критерия за това дали човек е християнин или не е именно това радостта. Но тази радост, за която те говорят, е съвсем различна от тази, която ние си представяме. Нали? Да нямаш проблеми. Това е радостно, да нямаш проблеми и видиш Гърция на море. Това е радостно нещо. И времето да е хубаво, и ако може до Солун да не караш ти, да мога да се изяпаш през прозореца.
Това, ако не е радост, човек цяла година чака да му се случи тази радост. Радостно е като свърши литургията, да пием по едно кафе и който пуши, да пуши цигара. Това е радостно за нас. Но не тази радост са имали светиите. Радостно е, ако нашите спечелят днес изборите, които ще да са. Това е радостно. Ама не тази радост имат предвид. И трагедия, разбира се, ако нашите загубят изборите, защото страшно нещо е това. Но когато човек преживява любовта си към Христос заедно с Неговата болка за света и за ближния, когато той съчувства на трагедиите на ближния си и се разкаива за своите собствени трагедии, получава от Бога утеха, получава от Бога прошка, получава от Бога стимул. И той е толкова голям и толкова силен, че преизпълва човека и той се радва по неизказан начин. Радва се до толкова, че светия Ефрем Сирин се моли на Бога малко да намали тия утехи, така че той да не повладее от тази радост, която има. И отец Паисий, защото да не стане, че през 4 век го има, днес го няма. Отец Паисий Светогорец, примерно, казва, че ако някой го види какво прави в тайното си, защото това почнахме с тайния живот на светеца, ако някой го види какво прави в тайното си, със сигурност ще го помисли за откачение. И наистина в светския смисъл на тая дума, за светеца е малко откачен, не е разумен по-светски. Не е член на никоя партия, не брои гласове место. И едновременно след това, който има такава радост, Свети Паисий Светогорец, умее да плаче за целия свят, като види някой без работа, види примерно монах без работа, му казва: отче, това съм го запомнил, казва на един монах: отче, ти какво правиш? Нищо, няма в момента послушание, нямам работа. Като нямаш работа, казва: вие там при иконата Света Богородица прави поклони за починалите, как така нямаш работа? Ти не мислиш ли, казва той, за починалите? Какво правят те? Как са сега те, казват? Не искаш ли да им изпратиш някакъв подарък? И починалите сме похарчили. Отишли там Господ да се грижи, както за нас, нали? Господ ще ни прости, така и на починалите Господ ще прости. Бог, ако ги обичахме с Христова любов, щяхме всеки ден да четем нещо за тях. Обаче от сина са, които четат всеки ден канона Катест или псалтир за починали. Ако някой чете да дигне ръка, да не дига ръка, че ще извече се похвали. Бог ни показва през минали месеци тук, Бог ни показва каква сила има общата молитва на църквата. И не четяхме един канон само, един канон на Света Богородица и той изведнъж промени реалността в Българската православна църква, неузнаваемо за всички, неразбираемо за всички. И когато Бог ни даде, аз съм сигурен защо Бог даде това чудо. Бог даде това чудо, за да видим всички, че когато ние наистина поискаме от Бога, Той може да направи чудеса, но ние чудото можем да направим и от чудото може да направим поп-фолк. Нали? От него може да направим бяла роза. Нали? От всичко може, защото ето, нали? Като се случи от чудото, голяма работа. Като тия деца пили еспомизан и вече ми е леко, чувствам се добре, нали, на реклама. Минало за минало чудото, айде, готови сме вече, сега пак всичко се върви по-старому. Няма полза от такива чудеса изобщо. Но голяма мотивация е този крак. Следствено да завърша. Голяма мотивация е този крак. Не обут. Голяма мотивация е да ни покаже кои сме, какви сме и защо сме. И какво правим без да има догматическа причина за това. Нали? Няма догматическа причина да ходиш в пост 3 години. Няма такава причина. Наистина така е. Какво правим без... Какво правим просто така от любов, както казва Свети Паисий Светогорец, от любочестие? Какво правим от любочестие за Бога, какво правим от любочестие за църквата, за народа си, който очевидно потъва,
но никакво убеждение не може да накара православните християни да четат канон на Стар брой всеки ден за страната си. Нищо не може да накара повече от 10 човека да четат Акатис на Свети Иван Рилски за страната си повече от 2 седмици. 2 седмици на третата вече забравих, пропуснах, ходих да пия ракия, ще продължа другия четвъртък и така си отива правилното за четене на Акатис за страната. И човек трябва да е любочестен за страната си, също за църквата си, за Господа, за жена си трябва да е любочестен, за децата си, за всички трябва да е любочестен. Трябва да е любочестен да може да отдава от себе си. Не е смисъл на живота забавлението. Ни казва също това крак. Ако попиташ някой човек днешен какъв е смисъл на живота, той ще каже забавлението. Но всъщност не е това смисъл на живота, а смисъл на живота е човек да се научи да обича. Последно казвам за свети Николай Японски си сети, който преди смъртта си казва: сега, когато се представя пред Господа, ще разбера дали с цялото ми това прекарване, мисията в Япония, апостолското му дело имало смисъл, защото казва, ще се разбере пред Бога, аз гордост ли имам в сърцето си или имам смирение. Защото ако имам гордост в сърцето си, цялото ми пребиваване в Япония, цялото апостолско дело, да дрънтва това там, е било на празно. А ако имам смирение пред Господа, то тогава казва, всичко това ще даде плод и аз самия ще се спася. Затова, брати и сестри, пожелаваме смирение и любочестие, и срам, и истинска любов, така че да се молите пред Бога любочестно и да получите награда такава, каквато са получили светиите, и да се молите за мен грешни. Бог да го освети, да помилва честите и да